Аз съм Тито БГ и това е още един епизод на WWR. Винаги забравям как се казва точно играта. Нека оберем тия ДНК-та, не ги знам какви са точно, с точност, но нека ги оберем. И взехме още 350 безплатно си, така нека си купим още. На път съм да кихна. Чипчух! Мисля, че ме влекна. Ще намаля малко играта. Че миналия епизод беше доста силна. Отново сме с същите епизоди. Почти нищо не съм играл. След рекламата, която ми бе направена от Alex Gamer BG, и реших да качвам по-често клипове. И тъй може да се каже. Затова се чудна коя игра просто да снимам. Нямам толкова интересни игри. Между другото, сега би трябвало да записвам с повече FPS и с по-голямо качество на клиповете. Понеже, както казах, не съм казал в този клип. Бях в настройките на Mobizena и видях, че може да се направя повече качество на клиповете. И тъй. Като цяло сега се надам работа чочо. Като се разстрелят и става лошо. Ето един, който иска да бъде жертва на мен, моя жертва. Той иска да бъде. Това е това май къде ме уби даже. Убих ли аз това? Окей, убих човек. Първо ми убих човек. Окей, все още никой не ме е докоснал дори. Все още никой дори не ме е докоснал. И винаги губим, понеже забравям да кепчервам точно. Сме изгубили. Губим тази игра. Нищо. Окей, взимаме точката. Опа. Така. Ти да умреш. Това умира бързо. Много бързо дори. По-бързо от мен. Окей, това умре. Дори аз го. Поне ще ми даде парички за килби. Да ще пробвам да направя малко повече като една игра. Не само една. За двечки и трички. И той почти умрял. Не, няма да мога. Няма да успя. Това мога ли да го взема тук? Не, кой ме стреля? Не, Please don't. Не, здраво съм умрял. Така. Нищо. Правим какво правим. И умряхме. Сега след да вземем другия робот. Следния. То се знае, че ще изгубим. Не, всъщност имаме шанси да не изгубим. Тъй, че трябва да се пазим живи иначе. Като дете на чисто малко живот, все още си ето. Добре. Здраве, да е. Ще идем кюфтета. Как те казал един мъдър циганин. Не се обича. Няма просто какво да кажа, хора. Трябва да се сближа малко, може би, за да го хващам този. Той вече е късно и близо до съм. Ще бъде много хубаво, ако биеме. Така. Тебе те избихме. Опа, смъкваме на стабилен демидж. Окей.
Този умира. Пип. Умрява. Ще бъде много жалко, ако изгубим, но за съжаление ще изгубим. Така че... Рип. О, ти колко неща имаш, бе. О, боже. Така. Умри! Така пукам по рандом хора, взимам им точката като най-големия. Така измъкна се. Здрасти, братко. Добре. Избягах им. Добре. Това стана добре. Така, кампим. Пиу! А това дет преди ме уби. Нищо. Поне му направихме демо. О, не, няма никакъв шанс да бием. Или ги имаме. В момент, нека видим. Окей, ще се върна към края. Преди да изгубим, бием. Не знам. Ще видим. Окей, хора, взехме всички точки. Имаме доста голям шанс да бием. И yes! Ние бием. И за да победихме, мисля да направя още една игра. Затова и сега се връщам. Или ще видим нещо. Окей. 4 кила имам, 226 демидж, той е 30к ми даде, което е доста добре. Паузам и сега се връщам. И така, хора, отново съм тук с втората битка за този клип. Между другото смених си малко нещата, някои неща. Например, на Наташата сложих помпа за близки разстояния, понеже не искам да правя само далечни. А тук ще се падна мап, който е за далечни и дори е обновен. Аз не знаех, че е обновен. За първ път играя на обновената версия на това мап. Окей, вече не бомбардират от техните. Дано да не ме оцели, дано да не ме оцели, това да не ме... Окей. Аз мисля, че се измъкнах. Това сме вижда. Ко правиш, бе? Аз съм Наско. Така. Пиу. Окей, там ре. Намирай. Чудовище, гадно. Така. Окей, свършихме нещата. Той си беше помпата. Той беше. Живота ми свърши. Не знам какво се прави. Или не, знаете ли какво? Хора на Спарта за центъра. Тоест точката по средата да я вземам. Да е много ясно, че те ще ни вземат първи точката, но... Ся. Бе, кой мене ще ме пука, бе? Ти знаеш ли аз кой съм, бе? Пиу. Това да мре. Така. Да бъде смърт. Така. Добре. Хора, успяхме да го оцелим един път. Знаете ли, това е голямо постижение. Тук някакъв. Без да искам си стрелях ракети. Окей, от тук го хваща помпата. Дали ще успеем да вземем центъра? А сега ние имаме повече точки. Ние сме взели вече. О, ма да. Окей. Но все пак си е добре. Не бе лошо да вземем да ги пукаш. Айде де. Умри! Окей, то ще успеем да го разтъкаме. Чакай, аз не разбрах до къде кара помпата. Чакай, help ми, хора. Тя помпата не кара до там. Не, всъщност кара.
Окей. Ако наистина кара. Не. Да. Мога да го стрелям. Но правя почти нищо. Леле, те ми убиха почти всички пушки, ли? Помощ! Герги! Окей, аз почти умрях. Ето да го пробваме. Нека си пробваме късмета. То преди. Да, почти нищо не му направихме. Напротив. Така. Айде. Ела тука. Дано да го убия с този удар. Дано да умре. Умираш ли? Аз ли го бих не взехме кил. Факт. Тогава излизам на Спарта, нищо ще умрат. Фак, има такъв същи. Няма. Тук ще се мре. Вижте колко малко живота. Не. Той не може да оцелее. Умре. Реших и аз да умра. Добре, те бомбардировача. Чакай, лак почвам да имам в небето Зартос. Окей. Майнкрафта пъка. Какъв си ти, бе? Така. Да бъде смърт. За теб. Бил. Колко хора измрях. А тук, ако бях всички на едно място, леле. Как щеха мазно да измръх. Бил. Окей, умирай. С колко неща го пукам и сега ако не умре. Аз не искам тебе, аз искам другия. Окей, нищо. Не ми пречи. Другото имам още 2 минути, някъде 3. Време да снимам клипове, че YouTube ми дава повече от 15 минути. 15 минути. Да. Окей, аз ще пазна докато стане малко по-интересно. Стои. Сега ще идва. Окей, хора, пак съм аз. Убиха ме за секунди. Веднага щом скочих, да? Нищо. Даме една минута от как съм пазнал. Тъй, че да. И даже може да свърши самия епизод малко по-рано. Или просто да изрежа части от него. Едно от двете. Ще видим. Окей, кога мога да го стрелям? Още малко остава, хора. Ще трябва да се сбогувам. Така. Окей, ще пазна и ще си направя края после, ако би ми изгубим. Хора, аз умрях. То се ме убие тука. Нищо, все пак. Може би ще изгубим, да, ще изгубим. Това бях аз, Тито БГ. Надявам се клипчето да ви харесва. Абонирайте се, тем подобни.